Грехът, който кара Бог да плаче. Девит Лукерсън, 1 ноември 1984 г. Без да заобикаляме въпроса или да смягчаваме фактите, нека ви го кажа директно. Грехът, който кара Бог да плаче, е извършван ежедневно. Не от езическите извършители на беззаконие, а от множество християни. Това е грехът на съмнението в Божията любов към децата му. Мислиш ли, че когато кажем, че Бог плаче, това го прави да изглежда като обикновен човек или като много уязвим? Тогава запитайте се как може Бога на любовта да не плаче, когато собственият му народ се съмнява в самата му природа. Как няма да скърби, когато собствените му деца действат така, сякаш той ги е забравил и ги е оставил на собствените им сили. Исус Христос беше Бог в плът и според книгата на Иоанн той плака, когато най-близките му хора се усъмниха в любовта и грижите му за тях. Това беше въплотения бог на гроба на Лазар, плачеш за приятели, които не вярваха на думите му. Той плачеше, защото тяхното неверие им причини ненужна скрипя печал. Плачеше, защото те не успяха да разпознаят кой беше той и да си почиват в обещанията му. Отново и отново най-близките сътрудници на Христос на зимата се съмняваха в любовта му към тях. Помислете отново за историята с учениците в подхвърляната от вълните лодка, която по всичко лечи, че щеше да потъне. Исус беше в кърмата на лодката дълбоко заспал. Страхувайки се за живота си, последователите му го разтърсиха за да се събути и тогава го обвиниха в абсолютно безхаберие. Учителю, ниманете и грижа, че загиваме? Марк 4.38. Как трябва да е наскърбило Бог обвинението им само? Това беше всемогъщ Бог в лодката й. Как можеше Бог да не е загрижен? Но когато хората свалят очи от Господ и се концентрират върху обстоятелствата си, съмненията винаги се имат превес. Исус беше смаян. Как може да се страхувате, когато аз съм с вас? Как може да поставяте под съмнение любовта и гържите ми? Никакво доверие ли ми нямате? стих 40. Днес християните насърбеват Господ по този начин, дори още повече. Нашето неверие е по-голяма опита за Него, отколкото неверието на Мария, Марта и всички ученици, защото греха ни е извършен срещу по-велика светлина. Ние стоим на по-висока планина и виждаме повече, отколкото те можеха до някога да видят ние имаме цялата Библия с пълно и детално описание на Божията вярност. Имаме писмените свидетелства на християни от почти 20 века. Поколение след поколение от вярващи бащи, които са достигали до непоклатими доказателства за Божията любов. И това не е всичко. Ние имаме безброй лични преживявания, които свидетелстват за днешната Божия любов и превързаност към нас. Има ли дори един християнин, който ще се осмели да каже, че лично не е изпитал Божията любяща намеса детайлно в живота си много пъти? И въпреки това, продължаваме да се съмняваме в любовта му. Когато стане трудно, изглежда, че Бог се бави да ни помогне, както на нас не се иска, ние се цупим. Съмняваме се, че той чува плачани. Съмняваме се, че ще направи това, което трябва. Съмняваме се в него, във всеки момент и нито за момент не виждаме огромната грешност на неверието ни. Отказваме да признаем, че нашето обвиняващо сърце би могло да накара Бог да се разплаче. Опасността от това да се съмняваш в бащината любов Историята на Йосиф и братята му ясно иллюстрира скръпта, причинена от несподелената любов. Тази старозаветна история съдържа силно послание за новозаветните християни. Йосиф е преобраз на Христос, братята му са преобраз на Божият избран народ на земята. Спомнете си, че Бог обеща на Яков, царе ще излязат от чрез ти, бития 13.11. Начинът по който Йосиф се отнесе с братята си е същият начин, по който Бог се отнася с нас днес. Тази история за упрощаващата любов на един човек към грешните си братя е красива иллюстрация за Божията любов и благодат към грешния човек. Четейки историята на Йосиф и братята му, ние си припомнем една от най-тъжните трагедии в цялото Божие Слово. Това беше поколение от избрани хора, които никога не повярваха, че са обичани. Опустошителният потоп от грях и скръп, причинен от скептицизма им, трябва да служи като официално предупреждение на всички нас. Първо, съмнението в любовта на баща си накара братята на Йосиф да паднат в голям грех. Яков изпитваше специална любов към Йосиф, детето на старостта му и се погрижа по специален начин за него. По-големите му синове изтълкуваха това допълнително внимание, като че бащата им обичаше Йосиф повече от тях. Но братята му, като гледаха, че баща им го обичаше повече от всичките му братия, намразиха го. Битие 37.4 Фактът, че Яков обичаше Йосиф толкова много, не означаваше, че той обича останалите си синове по-малко. Той вярно се грижеше и богославяше всичките си деца. Въпреки това те ревнуваха, като им се струваше по-фаворизираната позиция на брат си. Те читаха, че любовта на баща им е несправедлива. Изглеждаше им, че Йосиф получаваше всичко, което пожелаваше сърцето му, включително и красива многоцветна дреха. Изглежда, че той живееше по-добре, отколкото те някога бяха живели. Беше по-благословен, по-любим, по-глезен, а това ги е и ги накара да ревнуват. Били ли сте виновни някога за това, че сте завиждали на някой брат в Господа, който изглежда получава всичко, което пожелая? Молитвите му бързо получават отговор. Никога не изглежда самотен, необичан или ненужен. Виждате го люшкан в любящите ръце на Бог, докато вие се чувствате изоставени и самотни. Корени на горчевина и завист започват да растат. Възлюбени, това е опасно място. Момента, в който повярваме, че небесният ни баща ни обича по-малко от някой друг, ние отваряме себе си за всеки вид зло. Когато се оплакваме за нашите обстоятелства, било то гласно или на някой друг, или тихо в сърцата ни, ние обвиняваме Бог в пренебрежение. Ние казваме: Толкова много се опитвам да направя онова, което трябва, но никога не получавам желанията на сърцето си. Други християни имат толкова лек живот. Виж го, виж, всичко изглежда се развива добре за тях. Те не са ни най-малко е по-добри от мен. Защо са толкова облагодетелствани, докато аз съм забравен. Точно това е отношението, което донесе толкова много проблеми на братята на Йосиф. Съмнението в бащената им любов отвори шлюзовете на злото. Горчевина и бунт се вляха в тях. Сърцата им се изпълниха с омраза и завист. Желанието за отмъщение запали пожара в душите им. Моля, помнете, че въпреки, че те бяха грешили в миналото си, братята на Йосиф не бяха зли хора. Те бяха царете от чресвата на Яков, бащите на народите. По време на престоя им в Харан, те се съблазниха в пътищата на света. Яков отиде при тях и ги предупреди. Махнете чуждите богове, които са между вас, учестете се и променете дрехите си. Бития е 35.2 Те покорно предадоха идолите си и гледаха как Яков ги закупава под един дъб в Сихем. След това те последваха баща си до Ветил и видяха как Бог наказа грешните градове около тях, така че никой враг не смееше да ги преследва. В Ветил те се поклониха при отара, който построи баща им. Но дълбоко в сърцата си те си мислиха, ние не сме обичани по същия начин, както някои други. Баща ни е не е еднакво превързан към всички нас. Ние сме пренебрегнати. Това чувство стана необоздано. В крайна сметка нещо штракна в тях. Те се промениха. Езика и мотивите им се извратиха. Развиха вътрешна грозота. Решиха да вземат нещата в собствените си ръце. По това време бяха спрели да се притесняват за скръпта, която техните действия причиняваха на баща им. Вместо това те бяха изцяло погълнати от желанието за отмъщение за неправдата, която мислиха, че е извършена срещу тях. Колко малка, лесна е крачицата от това да се съмняваш в бащината си любов до това да поемеш нещата в свои ръце, но колко трагична в същото време. В момента, в който насилиш нещата да се случват според волята ти, ти излагаш сърцето си на лавина от зло. Първото, което се промени в братята на Йосиф, беше начина по който говориха. Чуйте ги, невероятно е. Елате, нека го заколим. Не, хвърли го в ямата. Още по-добре да го продадем на измелтяните и да изкараме малко пари от грижите си. Чуйте ги как се пазарят като търговци на роби за цената на собствения си брат. Десет сребърника не е достатъчно, нито до 15, дай ни 20. Сърцата им се изпълниха с презрение и предателство. И от тези развъртени сърца се изля поток от мръсни думи. Те вече не говориха само на езика на съмнението, но и на света. Покажете ми християнин, който започва да се съмнява в Божието любов и да взема нещата в своя ръце, и аз ще ви покажа християнин, чието думи стават покварени. Почти моментално ще се забележи промяна. Колкото повече се съмнява, толкова по-мръсна ще става речта му. Абсолютно шокиращо е да чуеш начина по който говорят някои християни. Преди се говорили с свято благоговение и почет. Говорили се думи на вяра и радост. Преди се говорили меко с реч, която изгражда. Сега говорят безцеремонно, непочтително. Думите им издават онова, което е в сърцата им. Страх, неверие и отчаяние. Покварената реч е сигурен знак за закоровено сърце, Братята на Йосиф станаха нечувствителни към греха. Покварените разговори ги доведоха до криминално поведение. Отначало говориха като безбожниците, след това започнаха да действат като тях. Не след дълго те станаха студени, пресметливи престъпници. Изгубиха всякакво чувство за вина от греха. Не само, че грешаха, не само, че го покриха, но те продължиха да се живеят, всето нищо не се беше случило. След като продадоха собствения си брат в робство, след като безстранно извагаха баща си, те спокойно отидоха да се грижат за стадото. Те изхвърлиха от създанието си злите си дела в продължение на 20 дълги години и си живееха както обикновено. 20 години те носиха този черен грях в душите си. 20 години живяха в лъжа. 20 години те живяха в ступор, все още съмнявайки се, че са обичани, все още считащи, че имат правото да вземат нещата в своя ръце. 20 години седяха на бащената трапеза, гледащи скръпта му, но нито веднъж не почувстваха нужда да си признаят и да изгладят нещата. Съвестта им беше закърняла. Колко ниско падаме, когато започнем да се съмняваме в любовта на баща ни. Колко покварени ставаме, колко безчувствени към греха. Пророк Малахия предупреди децата на Израел относно корабината на сърцата им. Както и братята на Йосиф, така и израелтените бяха станали плячка на съмненията си и бяха безчувствени към греха. Книгата на Малахия започва така. Господното слово, наложено на Малахия за Изриля. Аз ви възлюбих, казва Господ, а вие думате. В какво се вижда, че си ни възлюбил? Малахия едно, едно, две. Невероятно е. Те се осмениха да кажат на Бог, ние не виждаме доказателство в живота си, че ти ни обичаш или че се грижиш за нас. И както стана с братите на Йосиф, така и техните съмнения ги заведоха до всякакъв вид зло и грех. Бог им каза, Гносите се от името ми, с други думи, променили сте се. Имате вътрешна ненавист към мен. Мислите си, че не сте обичани така, че тайно ме мразите. Но най-лошото беше, че те бяха слепи за прегрешението си. Бог им каза: В какво показахме презрение към името ти? Пренасете, осквърнян хляб на отарами. Но вие казвате: С какво те осквернихме? С това, че казвате: Малахия 167. Тези петни, върнали се към греха същества, дори не започваха да разбират колко далеч са се отклонили от по-радното си посвещение на Бог. Продължаваха да му служат с устните си, но бяха само празни черупки. Съмнявайки се в Божията любов към тях, те загубяха любовта си към Него и се обърнаха към материализма и следските удоволствия. Изтощиха се от тесния Божий път, отичиха се от хвалението, умориха се от службата, разочароваха се от самия Бог, ако само можехме да разберем сърдечната болка, която причиняваме на Бог, когато се съмняваме в любовта му. Вероятно, не би посмял да изкажеш на глас подобни съмнения, но мислиш ли понякога, къде е доказателството, че Бог ме обича? Къде е отговора на молитвата ми? Нищо не се променя. Ако наистина ме обичаш, Господи, докажи го. Събуди се. Изхвърли всички тези зли мисли. Ако продължаваш да се съмняваш в Божията любов, ще свършиш по абсолютно същия начин, както братята на Йосиф и израелтяните. Разочарован от Божиите неща, изтощен от това да му служиш, оттекчен да чакаш отговор на молитвите си. Ще поемаш нещата в своя ръце и ще свършиш в катастрофа. Второ. Нито съмненията им, нито греховете им не можеха да спрат любовта на Йосиф към братята си. Бог използва криза, за да открие на братята на Йосиф колко много бяха обичани в действителност. Това беше гладна криза, а гладът бе по цялото лице на земята. Йосиф проче отвори всичките житници, а като видя Яков, че в Египет се намира жито, Яков рече на синовете си, слезте там, да ни купете оттам. Тогава десете Йосифови братя слязоха да купят жито. Битие 41.56, 42.1.3 20 години бяха изминали от престъплението им. Сега Йосиф беше министър-председател на Египет. В продължение на 7 години той беше събирал жито в подготовка за глада. Синовете на Яков предполагаха, че отиват в Египет само за да вземат жито. Но Бог имаше по-големи и добри идеи. Той ги изпрати там, за да получат откровение за любовта му. Щяха да научат какво означава Божията благодат. Щяха да изпитат милост, прошка и възстановяване. Заслужаващи само съд, те щяха да получат пълна благодат. Помняйки, че Йосиф е преобраз на Христос, за мен е невъзможно да чета тази част от историята без да плача. Това е толкова красива картина за благодата на любовта на нашия Господ Исус Христос към всички от тези, които са го предали. 20 години на грех и увъртания бяха държали братята далеч от Йосиф. Вероятно си мислиха, че той е умрял през това време. Когато пристигнаха в двора на фараона и додоха пред Йосиф, те не го познаха, но той ги разпозна незабавно. Битие 42, ето ги. Всичките му се поклониха точно както в съня му. Ядосън ли им беше Йосиф? Искаше ли да си върне? Щеше ли да накара да си платят за греховете им? Никога. Библията казва, че той копнеше за тях. Сърцето му беше изпълнено със страдание към братята си, които той обичаше толкова много. Защо тогава им говореше остро? Бития 42.7 Защо ги обвинича с шпиони? Преди си мислих, че Йосиф се отмъщаваше по някакъв начин. Но това въобще не беше мотива му. Той просто следваше Божиите инструкции. Гордите мъже все още не бяха готови за откровение за благодата и милостта. Те първо трябваше да видят голямата грозота на греха си. Трябваше да разберат вината си и да се изправят пред срама си. Трябваше да дойдат до края на собствените си сили, така че да няма нищо, което да им помогне, освен милостта. Невъзможно е да разберем Божията благодат, докато не дойдем до края на собствените си сили. Бог показа тази истина на Йосиф, а Йосиф прати братата си в затвора за три дни. Да не ги не каже, а за да им даде шанс да се изправят пред истината за техния грех. Това беше законът действие, показващ им златен им природа. И това проработи. И реколка си един на друг. Наистина сме виновни за нашия брат, където видяхме мъката на душата му, когато ни се молеше и ние не го послушахме. Затова не постигнато и бествие. А те не знаеха, че Йосиф разбираше, защото говориха с него чрез преводач. Бития 42, 21 23. Йосиф не можеше да издържи да гледа братята си в такава беда. И той се оттегли от тях и плака. Бития 42-24 Защо плака той? Не просто заради дългата раздява, нито заради трудното им положение, но защото братята му все още бяха погълнати от дълбока курчилка все още изпитваха яд към Бог, а докато с това не се свършеше, те не биха били в състояние да разбират или да приемат любов и опрощение. Йосиф прецени състоянието на сърцата им и предизвика криза, която да извади тяхната горчилка и разочарование на повърхността. Той нареди на слугите си да напълнят чувалите на братята си с житото, за което те бяха дошли, и тайно да сложат парите в чувалите им. Тогава, без да разкрие истинската си замоличност, Йосиф освободи братята си и ги изпрати обратно у дома. На път за вкъщи един от братята отвори чувала си и откри парите. И рече на братята си: Парите ми са повърнати. Наистина, вижте ги в ми. Тогава сърцата им се ужасиха и те се обръщаха с трепет един към друг и казваха: Защо е това, което не стори Бог? Бития 42-28. Те се върнаха у дома с двойна мъка. Сега вече всичко беше ясно. След всичките тези години, мислиха си те, Бог ще ни накара да си платим за греховете. Те не само, че не вярваха, че Бог ги обича, но бяха убедени, че Той иска да се отмъсти. Не след дълго, житото им свърши, те трябваше да се върнат в Египет още веднъж. Те се върнаха треперещи, за да обяснят невинността си, но знаеха, че нямаше как. Те очакваха съд и гняв от страна на надзирателя на фараон. Защо тези мъже очакваха най-лошото от Йосиф? защо не знаеха абсолютно нищо за него и за това, което беше в сърцето му. Когато очакваме най-лошото от Бог, това не е защото не го познаваме. Не е ли защото нямаме откровение за любящото му сърце? Страхът ни е причинен от незнание за сватката милост и благодат на нашия Господ. Братята бяха абсолютно изненадени от това, което се случи, когато приближиха до Йосиф. Вместо да ги обвини, той ги покани. Елате и яще. А Йосиф рече на домакина си, Заведи тия човеци от дома ми и заколи каквото трябва и приготви, защото човеците ще обядват с мене на пладне. А човеците се оплашиха, за гдето ги поведоха в Йосифовия дом. Бития 43, 16, 18 Слепотата им не те ли кара да извикаш? Глупави тъпи хора, защо сте толкова изплашени? Защо продължавате да очаквате съд, след като всичко, което Йосиф иска да направи, е да ви окъпе в любов и да възстанови взаимоотношенията ви с него? Чуде се дали ангелите и могищите множество свидетели биха искали да извигат същото и на нас. Глупави християни! Как можете да сте толкова слепи? Защо винаги се притеснявате за съд? Не виждате ли колко ви обича Господ? Не можете да чуете поканата му да дойдете и да вечерете? Не разбирате ли, че вече няма гняв у него срещу децата му? Няма абсолютно нищо, от което да се страхувате. Всичко, което той иска от вас е да му се доверите и да си почивате в любовта му. Искате ли да видите картина на сърцето на нашия Спасител, дори и за грешните измежду избраните? Ето я. И Йосиф бързо се оттегли, защото сърцето му се развълнува забратно и, като искаше да плаче, влезе в стаята си и плака там. Бития 43.30 Буквалният иврит казва, сърцето му страстно купнеше за тях. Разкаяното сърце. Ключа към възстановените взаимоотношения. Братята вече бяха в дома на Йосиф, ядяха и пиеха в присъствието му, но сложиха отделно на него, отделно за тях. Бития 43-32 Да не сме посмели да подходим лекомислено към въжността на това изречение. Тези мъже се радваха на присъствието на Йосиф, без да са напълно възстановени, без да го познават добре, без откровение за любов и благодат. Църквите ни днес са пълни с хора, които ядат и пият в Божието присъствие, но има празнина между тях, те все още не са получили откровение за безкрайната Божия любов. Недоволството, чувството, че не се обичане, все още е надигнато в сърцата им. Това е случая с всички християни, които ходят в Божия дом, пеят, покланят се и хвалят, а след това се връщат в къщи при същата стара лъжа. Бог не ми показва доказателство, че ме обича. Молитвите ми не получават отговор. Той не се грижи за мен така, както се грижи за други християни. Братята на Йосиф трябваше да направят една последна крачка, преди да получиха пълно откровение за любовта. Такова откровение се дава на тези, които са с съкрушено и разкаяно сърце. Жертви на Бога са съкрушен дух, сърце съкрушено и разкаяно, Боже, ти няма да презреш. Псалм 51.17 Братята още не бяха с разбито сърце. Докато те се забавляваха на трапезата на Йосиф, ние четем, че те пиха, пиха изобилно с него. Битие 43-34. Тези мъже бяха признали греха си, но все още не бяха съкрушени духа. Не се бяха покаяли за греха си. Когато бяха напълно съкрушени, накрая на горчилката и човешките си сили, Йосиф можеше да им разкрие любовта си към тях. Така че Йосиф ги подложи на последното изпитание. Той нареди на економа си да сложи личната му сребърна чаша в чувала на Винямин, преди да се върнат в ханан. Братята току-що бяха излезли от крита, когато хората на Йосиф ги ловиха и ги обвиниха за кражба на чашата. Те бяха толкова сигурни в невидността си, че казаха Този от слугите ти, когато се намери, нека умре. Тоже и ние нека бъдем роби на господаря си. Бития 44.9 Можете ли да си представите момента, в който чувава на Винемин беше отворен и економа откри открадната чаша? Тогава раздраха дрехите си, натовариха всеки осела си и се върнаха в града, Бития 44.13 Те се върнаха в къщата на Йосиф и паднаха пред него на земята. На първо четене изглежда Йосиф играеше поредната жестока игра с братята си. Но това далеч не беше целта му. Мотивацията зад тези привидно странни действия беше само любов. Той създаде криза, за да съкруши духовете им, да ги смири и да ги опразни от цялата горчилка и омраза, така че да бъдат готови за откровението, което той всъщност е. Вижте промената в отношението им. Бог откри неправдата на слугите ти. Ето, роби сме на господаря си. Бития е 44.16 Вече нямаше борби в тях. Нямаше гордост. Те бяха изложени, смирени, съкрушени, готови да направят каквото трябваше да се направи. С други думи, най-накрая те извикаха от сърце. Предаваме се. Сега идва откровението за това какво означава да сме семейство. Тогава Йосиф не можа вече да се стърпи пред всички уния, които стояха пред него и извика изведете всички отпред мене. И не остана никой при Йосифа, когато той се откри на братята си. Бития 45.1 Светът не знае абсолютно нищо за това откровение на любов. Той е запазано само за семейството. Вън всички египтяни. Вън всички светски хора. Това е само за семейството. Библията казва, че Йосиф заплака с глас, да египтините чуха. Чу още и фараоновия дом. Бития 45.2 Светът може да чуе за Божието любов, но само семейството може да я изпита. Само с Божието семейство се отнасят с такава любов и милост. Каква беше реакцията на Йосифовото семейство, когато го видяха да плаче? Но братите му не можаха да му отговорят, защото се смутиха от присъствието му. Битие 45.3. Обърнете специално внимание на тези загрижени, треперещи мъже, които дори не могат да погледнат благодетеля си в очите. И вероятно ще видиш отражение на себе си, когато стоиш глузен в Господното присъствие поради стар грях. Чувам любящите думи на Исус в това, което Йосиф каза на смутените си брате. Ела ти е близо до мен, там ще те храня, за да не изпаднеш в немотия. Бития 45, 4.11 Тогава цело на всичките си братя и плака на тях. Стих 15 Каква славна сцена! Обичаме, защото съм бил там. Стоял съм там, където стояха тези мъже, когато Моя Йосиф откри любовта си към мен. Аз също знам какво съм се грешил против Моя Господ. Знам какво е да се чувстваш забравен и необичан. Бил съм смутен от начина по който работи Бог. Съгреших, греших, когато се усъмних в любовта му. Понякога съм взимал нещата в своя ръце, когато си мислих, че Бог беше твърде бавен или незаинтересован. Крил съм неща в сърцето си и съм покривал грехове. Знам какво е да си мислиш, че Бог ми е досан и когато нещата се влошиха, плащах за греховете си. Погледнах в бъдещето си и се страхувах от гняв и съд, защото се чувствах толкова грешен и недостоен. Но слава на Бог за деня, в който Светият дух ме се круши и ме показа любящото Божие сърце. Вместо съдът, който толкова много заслужавах, аз го чух да казва каквото каза на предалия го Петър. Ела и аз. Той ме покани да дойда и да почувствам ръцете му около себе си, сълзите му по врата ми и нежните му цилувки по бузите ми. Чул го да казва, аз съм Исус, брат ти. Бог ме изпрати пред тебе, за да те опази и да спася живота ти с голямо освобождение. Бог ме е направил Господ на всичко. Ела при мен, не се бави. Сега знам, че Той ме обича, такъв какъвто съм. Сега знам, че Той ще се покрижи за бъдещето ми. Той прости всичките ми грехове. Не ме кара да се чувствам виновен никога не ми каза грубо дума. Недрата му купнееха за мен от мига, в който се отдалечих от него. Той плака заради слепотата ми и ненужната ми скръпи отчаяни. Възлюбени, нито нашите грехове, нито съмненията ни могат да попречат на Божията любов към нас. Фарете го за откровението за Христовата любов за Неговия народ. За съжаление, историята на Йосифовите братя има тъжен край. Трето, тези мъже, Никога не повярваха, че са обичани. Въпреки всичко, което се случи, братята на Йосиф продължиха да се съмняват в любовта му. Това разби Йосифовото сърце. Сред 17 години те живяха с Йосиф в Египет и той снабди всичките им нужди. Тогава умре баща им Яков. Веднага след като се върнаха в къща след погребението, съмненията им ги заляха отново. А като видяха Йосифовите брате, че умре баща им, думаха си – може Йосиф да ни намрази и да ни възвърне жестоко всичкото зло, което сме му сторили? Бития 50-15. Как можеха да говорят така след всичко, което Йосиф беше направил за тях? Не бяха ли научили нищо за любовта му? Те изпратиха послание до Йосиф със страх, казвайки: Прости, моля те, престъплението на братята си и греха им за злото, което ти сториха. А Йосиф се разплака. Бития 50-17. Можете ли да си представите как трябва да е съкрушило Йосиф това, че въпреки всичките му усилия, братите му все още се съмтемаха в неговата любов? Почти го чувам да казва. А може би те никога не са ми вярвали. Носили са товар от вина и скръп през цялото това време. Как може да ме виждат в толкова ужасна светлина? Как може дори да си помислят, че ще ги нараня? Какво повече можех да направя, за да ги накарам да разбедат колко много ги обичам? Това е същия грех, който кара Бог да плаче независимо от всичко, което е направил за нас, ние отказваме да повярваме, че Той наистина ни обича. Христос умря, за да плати греховете ни. Той безплатно ни прости, а въпреки това ние просим прошка. Той предлага милост, любов, благодат, провизии, а ние все още държим съмненията си. Все още се робим в старите си грехове. Все още си мислим, че Бог ще ни отмъсти. Може би дори ще ни намрази. Колко жалко. Сериозно нещо е да чуеш Исус да казва обаче, когато дойде човешкият син, ще намери ли вяра на земята? Лука 18.8 Да вярваш в Господа Исус Христос означава да вярваш, че Той ни обича. Да вярваш, че Той се грижи, да вярваш, че Той е трогнат от тежестта на нашите болести. Това е да знаеш, че Той винаги живее, за да ходатайства за нас, че никога няма да ни остави или изостави, и че Той не дойде да ни обвини, а да ни спаси. Не позволявай за теб да се казва, ето един християнин, който никога не прие и не разбра Христовата любов. Какво по-трагично можеше да има от това за братята на Йосиф? След откровението за съвършената любов и просперитет на Йосиф, след като бяха напълно помирени, те все още разглеждаха себе си като врагове на брат си. В съзнанието на Йосиф те бяха безгрешни. В тяхното съзнание те все още бяха врагове. Едва ли можем да си представим, че някой е толкова тъп. Скъпи сърца! чуете любящото Божие Слово. И вас, с които бяхте някога отстранени и по разположение врагове в злите си дела, примири сега чрез неговата смърт в плътското му тяло, да ви представи пред себе си свети, непорочни и безупречни. Колосиани 1, 22, 22 В него имаме изкуплението си и прощението на греховете. Колосиани 1.14. 14 Това е Божието сърце към теб. Сърце на милост, прошка и любов, ако не можеш да повярваш това и да почиваш в Него, дори в този момент греши с грях, който кара Бог да плаче.